Търсите ли си уникален подарък? Искате ли да рекламирате бизнеса си по-добре или е просто време да се поглезите? Ние ще изградим 3D скулптура изцяло по вашите критерии. Нека върнем лентата назад, за да разберем как точно се случва това. В студиото ни във Варна ние ще създадем ваше дигитално копие за отрицателно време. Ето го и него. Текстурирано, дигитализирано, перфектно. След това искаме от вас само една седмица, за да завършим вашата скулптура. Този проект беше подарък изненада. Идеята беше да сложим главата на клиента ни върху тялото на Цезар, а резултата – легендарен. 30 см над 750 грама, тази скулптура ще привлича погледите към себе си, където и да я поставите. Ще ви оставя да й се насладите от всички страни и да напомня, че скулптурите ни могат да бъдат създавани в близо 10 цвята. По мрамор, хора! Преди да стигнат до вас, скулптурите ни се опаковат прилежно, а всеки поръчал получава и 2 фигурки бонус, които играят ролята на ваучери с отстъпка. Очакваме ви!